Здравейте, зрители! Извинявам се, много клипа малко изпуснах телефон да изгасне. Съжалявам. Тук сега мога да ви кажа сега какво правим. Местим си работите в другия гараж, защото мама след малко си идва и няма къде да паркира колата. Стига! Аз ще взема да местя още малко от тук, Андрейчо. Доста е голям. После ще покажа на клипа къде си го хванал. Какъв по-точно. Тук на търмъка камъните съм сложил. Граната ли? Това е сигурно от войната. Тук се е водила войната, си мисля. Тук е. Тук е. Играем си. Е, тук са. Стигаш, че снимам клип. Ама как ли това снява? После. Да. Мравка. Добре, зрители, това ще е част втора на оцеляване. Ще продължим някой друг път, защото сега не можем. Гущера там пред златната ябълка. Благодарим ви, че гледате клипа. Харесайте клиповете ми, абонирайте се в канала и чао!